Добър вечер отново. В живота на всеки момент, в който той среща истинската любов, половинката, която го допълва, любовта на живота си, която той уважава до края на дните си. За Тео този ден дойде преди около 20 години, когато срещна мен. Първо искам да благодаря на Тео и Бени за огромната чест да съм тук от тях тази вечер. Благодаря ви. Ние благодаря. И не мога да не отбележа колко красиви са повечето от вас. Благодаря! Искрено благодаря! Личи си, че някои наистина са положили усилия. Не всички са успели, но аз искам да им благодаря за усилията си. И като говоря за красота, не мога да не отбележа колко е красива нашата ослепителна булка. Едни аплодисменти. Значи при другото време си красива, но днес направо сияш. Дори Тео е една идея по-красив за теб днес. Браво, Тео, много добър възел. Не знам кой ти бе направил, много добър. Сам. Както вече разбрахме, с Тео се познаваме от доста години. Може да се каже, че сме израснали заедно. И въпреки различните етапи, през които и двамата сме преминали, аз съм много щастлив, че сме успели да запазим близките си отношения. Тео е един близък приятел, на който може да си има доверие, здраво стъпил на земята и винаги трезво мислещ. И с него сме споделили наистина така много красиви моменти. Разбира се, освен всички суперлативи за Тео, той има и някои така негативни черти. И така негативни страни, ако мога така да кажа, леко негативни. Една, която основно се изразява в проблемите с неговата самоличност. Така, на моменти проявява раздвояване на личността, която основно се изразява в футболния отбор, който той подкрепя. Той е изключително голям фен на Челси, но през цялото време носи тениски на Манчестър Юнайтед. Не мога да го разбера, но аз винаги съм до него и го подкрепям да гледаме на любимия отбор мачовете. Шегата на страна, дори откакто Тео и Бени са заедно, бих могъл да кажа, че опознавам Тео още по-добре. И въпреки, че в началото се чуя кой от двамата да ревнувам, бих могъл да кажа, че всъщност изграждаме една още по-близка връзка с него. С Бени се познаваме покрай работа и именно там всъщност успях да разбера и да я опозная колко страхотен човек е. Бени е един наистина, как кажа, човек, на който може да си има доверие. И с нея бих могъл да кажа, че сме пропътували по пътища, въздух и вода най-много километри. И мога да кажа, че тя е човек, който ще бъде до теб в добри и в лошия ти ден и винаги ще ти даде правилния съвет. Много е притеснен, не мога да почна да говоря. В Бени има толкова много страст, че в момента, в който тази страст бъде насочена в някаква посока, тя автоматично се материализира като резултат. Според мен тя може да достигне и да постигне всеки един връх, който само трябва да си го пожелая и би могла да го постигне. Разбира се, Тео не е така добър пример за особено висок връх, който не е постигнала. Всяко правило и това има своите изключения. Аз така, въпреки че сме изживели толкова много моменти заедно, съм сигурен, че има още какво ново да видим и да преживеем заедно с тях. И между другото, наскоро Тео безапелационно ми го доказа това с специалната ръченица, която ми изигра, когато ме поканиха за кум. Надявам се малко по-късно да възможност да я видим на живо,
специален танц, автентичен, който прадедите ни са така извършвали по време на каменната епоха. Те, искам да знаете, че аз винаги ще бъда близко до вас, винаги ще ви подкрепям в всички ваши начинания. Имайте предвид, че ако трябва все пак да, примерно, да качвате нов диван или пералня, имаме там няколко сервитьори, че те ще помогнат, няма да ви се разсърди, ако се обадите първо. Няма проблем, всичко местим, всичко местим. И на първо място така искам да ви пожелая вашите родители винаги да ви подкрепят, специално за родителите. Дори те обявени да имат така безумни идеи, като да, например, да имат 2, 3, 4, 5 деца, близнаци, тризнаци, колко там знаци. Смятам, че вие винаги трябва да сте от тях, както ние ще сме с Джули и да ги подкрепяме заедно. Специално на ден искам да ви пожелая. Всъщност сега може би е добър момент да поканя Джули, нашата команда аплодисменти, нашата политика, която да ви помогне малко с пожеланията. Здравейте от мен. Аз много се притеснявам, извинявам се предварително. Първо бих казала едно вау за тази реч, браво си. След искам да пожелая да продължава да бъде този искрен, истински човек, който е. Да продължава да ни прави щастливи всеки ден със своите мили жестове към нас. Да продължава да бъде този добър приятел и не на последно място да бъдеш най-любяща съпруга. Бих казала да продължава да обича Вени, така както обича сега, дори повече. Да продължава да я прави щастлива. Бих му пожелала да спре, ако може да се забравя вещите на наляво и надясно. Много важно. И най-важното да спре да ги губи. И не на последно място, искам да ви пожелаем винаги да се слушате в сърцата си, така както направихте в онзи миг на 1000 км дух под северното сияние, когато ти, Вени, каза да на тело. Мечтите са тези, които ни следват през целия ни живот, така че бъдете своята сбъдната мечта и изживявайте всички хубави мигове заедно. На здраве! Искам само да ви вметна, че преди да дам микрофона на кума, той ми каза, че ще бъда много кратък. Добре, че не ми каза, че ще бъде по-мощен. За първи път чувам такава реч. Ево, браво! Давай,